Здравейте, тук, както виждате, сега съм в моето инвентори. Да, чуете защо. И няма правя нищо в това инвентори, да, ще излезна. Така, искам да спомена за нещо друго. В този канал вече, сега ще ви спомена. Какво говоря? Така, в този канал няма скачваш компетитиви. Всъщност, ще скачват компетитиви. Тези компетитиви ще бъдат наименовани под името Best Moments. Че така всеки един спечелен компетитив ще бъде качен с най-добрите му моменти в YouTube. Лично за вас. Че така още взето почвам по схемата на Sparkles, като направя 150 победи на компетитив. Ще се радвам да почне Overwatch. Да снимам тях. Така, общо взето, ако не знаете кое е Sparkles, значи сега не съм. В канала му Sparkles е един CSGO Best Moment, абе да, да, сега не мога да го обясна, ютубър е. Защото това ще правя в канала Best Moments, само Best Moments и да, общо взето се занимавам с CSGO, като сега събирам пари и мисля да събирам пари поне за Xbox One. И като си го купя, мисля да почна да събирам пари за някоя игра от сорта на FIFA 17, защото тя вече тогава ще е излезнала. Че така, да, общо взето. Това мисля да правя. И да. Че така, ако ви е харесало, това искам да ви кажа, може да се абонирате за още такива и ако вече може да го лайкнете. И да напишете по един позитивен коментар. И да, аз бях Недер и чакай, ще видим следващия епизод. О, да!